Английският превод от маорски е направен от официалния представител на трибунала професор сър Хю Кафаро. Превод на български от английски Светлана Бойчева. Виктория, кралицата на Англия, в нейната загриженост да защити вождовете и техните племена, населяващи Нова Зеландия, както и нейното желание да запази ролята им на вождове и тяхната земя, в името на мира и реда решава да назначи губернатор, който ще преговаря с хората от Нова Зеландия. Като в тази връзка вождовете се задължават да приемат, че кралицата и правителството, назначено от нея, владеят цялата земя и принадлежащите й острови. Това е така, тъй като много от кралските поданици вече живеят на тази земя, а другите първо ще пристигат. Кралицата желае да установи правителство, което ще въведе законност за всички, било то маори или европейци. И така хората, живеещи на тази територия, ще бъдат защитени. Кралицата ме назначи. Аз, Уилям Хобсън, капитан от военноморските сили, да бъда губернатор на цялата земя на Нова Зеландия. Аз, заедно с вождовете от конфедерацията, както и всички останали вождове, сключваме споразумение за следното. Първо, всички вождове дават абсолютното право на кралицата на Англия и назначеното от нея правителство да владее напълно тяхната земя за вечни времена. Второ, кралицата на Англия се съгласява да защитава правата на вождовете, техните племена, както и всички хора, живеещи в Нова Зеландия, да притежават земи и богатства. Но от друга страна, вождовете от конфедерацията, както и всички останали вождове, се задължават да продадат на кралицата земя на цена съгласувана от лицето собственик и лицето купуващо земята, като последното е упълномощено от кралицата. Трето, според силата на това споразумение, засягащо правителството, назначено от кралицата, кралицата на Англия ще защитава всички обикновени хора на Нова Зеландия и ще им даде същите права и задължения на граждани, каквито имат хората, живеещи в Англия. Тоест, те ще получат английско гражданство. Подписано Уилям Хобсън, консул и лейтенант губернатор. Ние, вождовете от конфедерацията, които присъстваме тук, на срещата в Уайтанги, приемаме и се съгласяваме с договора и се подписваме. Сключването на този договор се състои на 6 февруари 1840 година в Уайтанги.